Северен Урал, Съветския съюз, зимата на 1959. Безкрайна бяла пустиня, където вятърът никога не спира. Местното племе Манси нарича този връх Холът Сяхал. В превод това означава планината на мъртвите. Има места на тази планета, които просто не искат да бъдем там. Места, където логиката умира, а оцеляването е въпрос на секунди. В тази бяла бездна навлиза група от 9 млади, силни и невероятно талантливи хора. Те имат план, имат опит, имат мечти. Но никой от тях не се връща. Когато ги намират, телата им са разпръснати като счупени кукли. Някои са с натрушени гръдни кошове, други са без очи, трети без езици. А палатката им е срязана отвътре. Сякаш са бягали от нещо, което е било вътре при тях. Това не е просто инцидент. Това е най-голямата мистерия на Съветския съюз. Днес отваряме досието Дятлов. За да разберем трагедията, трябва да спрем да ги гледаме като жертви. Трябва да ги видим като хора. Това не са аматьори тръгнали на разходка. Това е елитът на Уралския политехнически университет в Свердловск, днешния Екатеринбург. Всичките членове на групата са опитни скиори с опит в многодневните експедиции и преминаването на дълги разстояния през пресечени терени. Лидерът е Игор Дятлов. Само на 23 години, но вече легенда в университета. Роден лидер и инженер. Човек, който конструира собствени печки и радиостанции за походите. Смел, уверен и човек с много опит. Неговата дума е закон. Зинаида Колмогорова. Тя е сред най-опитните, душата на компанията. Бивша приятелка на Дятлов. Силна, издръжлива, опитна. Преди последната експедиция участвала в 6 други с втора категория сложност. В една от тях е охапана от пепелянка и въпреки това е продължила прехода, без да затруднява другите от групата. Юрий Дорошенко. Атлетът, студент по икономика, изключително силен физически, с импулсивен характер, бил известен с това, че веднъж се нахвърлил върху голяма мечка с чук да спаси хора от група тръгнали на експедиция. Людмила Дубнина. Най-младата в групата, но със значителен опит в планинарството. Студентка по икономика, известна със своя силен характер и физическа издръжливост. Александър Колеватов. Студент по ядрена физика, сериозен, дисциплиниран, водел е подробен личен дневник, който така и не е намерен. Ски инструктор, бил е в групата, за да постигне повишение в ранг експерт инструктор. Неговите дрехи са били радиоактивни. Николай Тибо Бриньол. Завършил година по-рано строително инженерство. Пак човек с изключително богат опит в планинарството. В екипа са още Рустем Свободин. Подобно на Тибо, той също е завършил университета година по-рано със специалност строително инженерство. Опитен планинар, смел и много надежден, бил е бегач на дълги разстояния. Юрий Кривонишенко. Инженер. Човекът, който е работил по секретни ядрени обекти. Той е бил приятел на Дятлов и е участвал във всички експедиции, водени от Игор, шегаджията в екипа. Към тях се присъединява и Симеон Золотарев. Най-голямата енигма. Ветеран от Втората световна война с множество ордени. Присъединява се в последния момент. Имал и татуировки, които по това време са били характерни само за престъпния свят или тайните служби. Неговото присъствие по-късно ще роди хиляди конспирации. Юрий Юрин, 10-тия член на групата, единственият оцелял след инцидента. Групата е от 10 души. Целта е ясна, но жестока. Връх от Ортен. На езика на местните манси името означава "не ходи там". Но за тях това е просто кота 1234. Маршрутът започва от село Вижай, последния форпост на цивилизацията. Планът е амбициозен.
да прекусят над 300 км през сърцето на Северен Урал за 16 дни. При температури от минус 30 градуса това е маршрут от трета най-висока категория на трудност в Съветския съюз. Изпитание само за елита. Но съдбата прави своя първи избор още в началото. Юрий Юдин, 10-тият член. На 28 февруари стара травма се обажда. Възпален нерв в кръка прави всяка крачка агония. Той е принуден да спре. Представете си този момент. Той прегръща приятелите си и дава им своята дажба. Гледа как те потъват в бялата мъгла. Юдин плаче, защото си мисли, че е провал, че изпуска приключението на живота си. Той не знае, че болката в коляното току-що му е подарила живота. Останалите 9 продължават напред. Последните записи в дневниците им са пълни с шеги и висок дух. Те се смеят в лицето на студа. Не подозират, че това са последните думи, които някога ще напишат. На 1 февруари планината сваля маската си. Времето не просто се влошава, то става свирепо. Видимостта пада до нула. В бялата мъгла те губят ориентация и се отклоняват на запад. Право към голото ледено рамо на холът Сяхал. Тук Дятлов взима решението, което ще запечата съдбата им. Вместо да се върнат километър и половина назад, сигурността на гората установяват лагера си там, на склона, на открито. Защо? Дали е било тренировка за студено лагеруване или фатална самоувереност, никой не знае. Вкопават палатката в дълбокия сняг, свалят мокрите си обувки, вечерят, шегите отихват, всички заспиват. Изглежда като просто още една нощ в планината. Но те неволно са влезли в капана и тогава в тъмнината капанът щраква. Нещо се случва. Нещо толкова внезапно и ужасяващо, че паниката заличава години опит за секунди. Въздухът свършва, тежестта ги смазва. Няма време за ципове. Изтиктат за самосъхранение крещи. Някой грабва ножа. Те разрязват единственото си убежище отвътре и изкачат право в ледения ад. По чорапи, по бельо, без якета. При минус 30 градуса. Те побягват надолу в мрака, оставяйки единствения шанс за оцеляване зад гърба си. – 12 февруари. Това трябваше да е денят на триумфа. Всички чакат телеграмата. Пристигнахме, всичко е наред. Но телеграфът мълчи. Минават 2 дни, седмица. Тишината става оглушителна. На 20 февруари под натиска на паникьосаните родители започва една от най-мащабните издирвателни операции в историята на Съветския съюз. Военни, милиция, хеликоптери, местни манси, всички търсят 9 точки в бялата бездна. На 26 февруари пилотът на един от самолетите вижда нещо на склона. Палатката. Тя е полузатрупана и празна, но ужасът тепърва започва. На километър и половина надолу в края на гората спасителите намират огромен сибирски кедър. Под него лежат първите 2 тела – Юрий Кривонишенко и Юрий Дорошенко. Гледката е шокираща. Те са побело, замръзнали до останките на малък угаснал огън. Клоните на кедъра са счупени на височина до 5 метра. Някой се е катерил в безумен опит да види палатката или да се спаси от нещо долу. Ръцете им са с тежки изгаряния. Аутопсията показва, че в агонията си те буквално са бъркали в огъня, за да почувстват топлина. Кривонишенко дори е отхапал кокълчето на собствената си ръка. Следите продължават нагоре по склона. Сякаш са се опитвали да пълзят обратно към палатката, към единствения си шанс за живот. Там намират лидера – Игор Дятлов. Той лежи по гръб с една ръка вкопчена в малка бреза, сякаш се е държал, за да не го отнесе вятъра. Близо до него е Зинаида Колмогорова, а малко по-нагоре – Рустем Свободен. Рустем е първия с черепна травма, пукнатина в черепа, дълга 6 см. Те са умрели, гледайки към дома си, който не са могли да достигнат. Но истинският кошмар се разкрива чак през май. Когато снегът започва да се топи, спасителите откриват дълбоко дере на 75 метра от кедъра. Там по 4 метра плътен сняг лежат последните 4. Людмила, Симеон, Николай Тибо-Бриньол и Александър Колеватов. Тук логиката на разследващите се срива напълно. Това не е просто измръзване, това е касапница. Тибо е с череп, смазан от удар, чиято сила е невъзможна за човешка ръка. Золотарев и Дубнина с гръдни кошове натрушени на парчета. Ребрата им са забити в белите дробове и сърцето.
Съдебният лекар доктор Възрожденен пише в доклада си: травмите са равни на челен сблъсък с автомобил при висока скорост. Няма външни синини, налягането е дошло от всякъде. И най-зловещите детайли, които родиха легендата. Людмила няма език, Симеон няма очи. Очните му ябълки просто липсват. Докато следователите се опитват да осмислят видяното, един уред в лабораторията започва да пищи. Гайгеровия брояч. Върху дрехите на Колеватов и Дубнина са открити следи от радиоактивно замърсяване. Бета частици. Какво прави радиация в средата на дивата тайга? Властта не може да обясни това. Или не иска. Делото е прекратено с една единствена мъглява фраза. Причината за смъртта е непреодолима природна сила. Досиетата са засекретени, изпратени в специален архив и забравени за 60 години. Десетилетия наред светът говореше за извънземни, за тайни експерименти на КГБ, за отмъщението на местните племена. Но истината не се нуждае от фантастика, за да бъде страшна. През 2021 година швейцарски учени най-после сглобиха пъзела и той е по-брутален от всяка конспирация. Убиецът е рядък, природен звяр, наречен лавина от снежна плоча. Представете си го. Вятърът натрупва плътен тежък сняг точно над мястото, където те са подкопали склона за палатката. Докато спят, връзката между слоевете се къса. Блокът се откъсва. Той не е огромен, но е тежък като бетонна плоча. Ударът е мигновен. Тук физиката е безпощадна. Те спят върху ските си, за да се изолират от студената земя. Когато снежният блок ги удра отгоре, ските отдолу действат като наковалня. Телата им са чукът. Ребрата на Дубнина и Золотарьов се пръскат под налягането, без да има външни синини по кожата. Входът е затрупан, тъмнина, въздухът свършва. Паниката е абсолютна. Те режат палатката, за да излязат в нощта. Здравите изнасят ранените. Никой не е изоставен. А ужасяващите детайли, липсващите очи и език, това не е дело на мъчител. Телата на втората група са открити в дереч течаща вода. Те са лежали там 3 месеца. Водата и естественото разлагане просто са си свършили своята работа. Природата е ефективна, не жестока. И остава последния въпрос. Радиацията. Защо дрехите им са светили на Гайгеровите броячи? Отговорът е в миналото, не в планината. Анализът открива бета частици. Това не е радиация, която идва от лъч от небето. Това е физически прах. Частици, които са полепнали по волокната на пуловерите им, защото Кривонишенко и Колеватов са работили в зоната на ядрения комплекс Маяк, мястото на една от най-големите аварии преди Чернобил. Телата не са били радиоактивни, само дрехите им. Ледът е действал като фризер, запазвайки този смъртоносен прах десетилетия наред. Това не е НЛО, това е ехо от тяхната работа. Призрак, който те са донесли със себе си в планината. Години наред ги наричаха жертви. Наричаха ги бегълци, но фактите разкриват друга история. Те не са избягали като страхливци. Те са се държали като титани. Представете си силата, която се иска, за да събличеш дрехите от тялото на мъртвия си най-добър приятел, не за да се спасиш сам, а за да стоплиш ранения до теб. Те са останали заедно в онази ледена нощ. Носили се на ръце, борили са се за всеки дъх на другия до самата секунда, в която сърцата им не са спрели. Днес картата на Урал носи името на Игор Дятлов, но този проход не е паметник на страха или на смъртта. Той е вечен паметник на човешкия дух, който дори изправен пред лицето на безпощадната природа, отказва да бъде пречупен.